След като преди известно време Мариян Димитров направи един чудесен излет на река Росица, близо до село Водолей, броени дни след това той отново е тук. Надеждите му са да повтори добрия улов на над 3 кг-овите мрени. Това са бонус риби, а масовите – предимно кефали. Подготвяне с риболов на мач със стандартна плувка, като прави и опити да лови на болоблезалка, но поради силният вятър и бавното течение не е основният метод. И след няколко часа времето прекарано на водоема може да се обобщи ето така. Добре, си свършихме работа, събрахме кефалчета, настрафихме ги, успяхме ги задържим пред нас, независимо от динамичното време, дъжд, силен вятър, слънце, всичко, през всичко минахме. За съжаление, бонус рибите, които ни интересуваха, мрените ги няма. Така на стъпката на моста се вижда точно, че нивото е доста по-ниско, близо с половин метър. Най-добре там се вижда разликата в нивото, което е било и което е в момента. Най-вероятно това определя така нещата, това променя мястото на мрените, според мен, тъй като тук течението в момента е значително по-слабо. При половин метър по-високо ниво, колкото е там, не е половина, ами да кажа, ами там някъде горе-долу, като го гледам половин метър си. По-високо ниво, течението ще е много по-бързо, ще се лови много по-добре с болоблизалката. Сега болоблизалката е фърляме, тя остава на място. Дори когато се опитаме да задържим антената над повърхността, тя почва да идва към брега и заобщо не работи на това течение. Говорим за най-малката близалка от 3 грама, болоблизалка. Така че нещата, нали, исках да направим риболов на болоблизалка, независимо, нали, дали щеш да има мрени или пак само кефалчета. Но така или иначе с мача така ни послужи много добре мачовата пръчка, по-бърза е, по-маневрена, с много наброй водачи, които позволяват замятане дори при дъжд, при мокра водица. Бързо се обира пазата, бързо се засичат рибите, когато си намерим правилната дълбочина, нещата се случват. Когато подхранваме регулярно кефалчета с червей, вижда се, че те са много лакоми този размер, постоянно повръщат, много черви са обрали, много черви са необходими, за да ги задържим тук пред нас и да ги ловим, фанахме много риби. Как премина целият излет, можете да видите в предаването на Слука само в програмата на Хоби ТВ.